Червената църква е място, което носи силна енергия и заряд. Мнозина от вярващите посещават руините с надежда и вяра. Няма спомен от величавата базилика, от пълния и блясък, но пък може да се потопите в историята. Червената църква се изгражда в периода на 4 век по времето на император Атанасий. Според други източници е изградена през ранното средновековие. Първият период от нейното строителство е когато император Галерий в Сердика издава едикт, с който християнството трябва да се приеме като равноправна религия в Римската империя.